В спомените си участниците във въстанието съобщават, че пратениците носили на падиша хадисаги злато, събрано от манастира Света Богородица над Кричем. Носили и бяло байраче, за да ги посрещнат и запазят от баши бузука. Пръв говорил дядо Милю, който предварително се допитал до поп Илия, поп Сокол и поп Пейо от Брацигово. Казал, че гърците са виновни за бунта на българите, защото са изпратили баши бузука най-напред в Батака, после Брацигово, за да коли невинни хора, деца, жени и старци. Дядо Милю искал да бъде убедителен пред турците, че българите са се събрали в Брацигово не за бунт, а за да се защитават, докато дойде редовна турска войска. Хасан Паша отговорил, че ще им прости, но иска войводата. Видните ръководители веднага трябвало да прекратят боевете и да заведат войводата Петлешков при пашата. Пратениците, пазени от турски войници, се върнали и разказали всичко на комитета. Петлешков трескаво мислил и веднага взел съдбовното решение. Подобно на Левски, той решил един вместо всички. Петлешков не искал да загинат хората от Брацигово и от селата, взели участие във въстанието. Той знаел, че може всичко да бъде превърнато в пепелище и ще текат реки от кръв. Простил се с близките си и на тръгване глътнал отровата, за да не попадне жив в ръцете им, но тя била слаба, затова не подействала бързо. Турците започнали мъчителни разпити. На въпроса кой вдигна тези села на Мурабе, отговорът бил един и същ: аз, никой друг. Поставили го между два огъня, но волята на войводата Петлешков била желязна. До последно се чувал един и същи отговор: аз, никой друг, никой друг. Кожата му се напукала от силно горещия огън, но турците нищо не изтръгнали от вожда на Брациговското въстание. Затова пашата решил да ги изпрати в Татар Пазарджик под конвой. Тръгнали, но Петлешков след 400-500 метра без да промълви паднал бездиханен. Синьото небе на героично Брацигово помръкнало. Вековната гора се разлюляла. Народът разбрал. Ръководителите на комитетите, верните сподвижници на Петлешков, също загинали достойно под ятаганите на врага или били откарани в влажните турски зандани. Настъпила жива раздяла. Не се сбъднала мечтата на смелите въстаници, които вярвали, че обядът ще бъде в пещера, а вечерята в Татар Пазарджик. Уви. Турците събрали оръжието от възстаналият народ по заповед на пашата. Външното население веднага трябвало да напусне Брацигово и да бъде отведено в Татар Пазарджик. В смут и безнадежност, като древни роби, излезлите от Брацигово били конвоирани от редовните турски войници. Само първият от колоната бил заклан според стар турски обичай. Така доказвали, че българите са победени и всички са минали под Кълъч. Стигнали Стара река до стоянкините воденици, които били в бяшка местност, но вместо мост имало една талпа, по която всички трябвало да минат. В този критичен момент башибозукът отново нападнал българите, притискал ги, обирал ги, блъскал ги. От глад и умора майките не можели вече да носят малките си деца, затова ги оставили в храстите, ридайки от мъка и бесилие. По-големите деца вървели, обръщали се назад, облени в сълзи. Картината била страшна. Имало милостиви турски войници, които събирали захвърлените деца и като стигнали в Пазарджик, търсили родителите, за да им ги върнат. Една майка от бяга не могла да намери детето си, когато турските войници ги връщали. По спомени на въстанници тя се казвала Мария Петрова Дюдюкова, а момиченцето й се наричало Кадафия. Така станало, че турският войник, който не намерил майката, оставил детето в една фурна и заръчал добре да го гледат и хранят. Минало много време и милостива еврейка от Пазарджик издирила майката и върнала детето й. В най-страшните времена винаги е имало добри хора. Настъпили нови мъчения за българите. Много въстанници били задържани и изпратени в турски затвори в различни градове. Много мъже от бяга били арестувани и измъчвани в Пазарджик, където ги задържали дълго време. Рангел Петров Струменов успял да избяга от конвоя в Навалицата, но особено тежко било положението на Петър Налбантов, Петър Марийчин и Петър Николов. Всички, които активно участвали във въстанието, били дълго време измъчвани. Престоят на всички в Пазарджик бил дълъг и тежък, непоносим. Никой не се грижил за прехраната им. Стояли с дни гладни и жадни. Дошла заповед въстаналият народ да бъде отведен за Пловдив. Настъпили нови изпитания. Гладни и пребити тръгнали по дългото шосе. Робският керван от измъчени хора трябвало да продължи пътя към неизвестността.